Петър Дочев, старши треньор на Казанлък волей, малко след като отборът му отпадна от турнира за Купа България, изненадващо за всички. Казанлък бяха фаворит за едно от полуфиналните места, но ще трябва да напусне над преварата. Коментирай, ако обичаш участието на твой отбор в този турнир. Мисля, че с вчерашното си представяне просто не заслужаваме да бъдем на финал на купата. Определено матч, който не само, че можеше, но и трябваше да се спечели. Имаше ситуации, в които пропиляхме нашите шансове. Оттам нататък вече аз продължавам да твърда, че Марица е един от сериозните отбори тази година в първенството и беше изключително трудно победа с 3-0, задължителна да ни класира на полуфиналите за Купа България тази година. Как ще коментираш матча срещу Марица конкретно днес? Изпробвах някои нови варианти в състава, тъй като вече четвърти-пети матч се чакаме нещо да се случи, за малко, за много не се получават нещата и просто исках да видя хората, които стоят в квадрата, до каква степен са готови и вече да направя равносметка какво ще правим за следващия полусезон. Това ще да е следващия ми въпрос за първенството. Отпадате от Купа България, но продължавате първенството. Какво да очакваме от отбора? Ще има ли някакви промени? Напълно е вероятно това нещо, но не бих желал да го коментирам преди да съм го обсъдил с ръководството на клуба. Благодаря, желая успех.